Предаването в развитие продължава с мен Веселина Спасова. В тази част обръщаме поглед към информация от Турция, разбира се, представена от Симин Демукан, Bloomberg Executive Producer, Симин Демукан и Симин Демукан в Истанбул. Какво научихме от новия управител на Централната банка относно тримесечните прогнози за инфлацията в Турция? В първата си публична изява след внезапната оставка на предшественика си, новият управител на Турската централна банка Фатих Карахан заяви, че в момента не са необходими повече повишения на лихвените проценти. Въпреки това той разкри, че е възможно по-нататъчно затягане, ако перспективите за инфлацията се влошат. Централната банка в същото време запази прогнозата си, че годишната инфлация ще се забави до 36% в края на годината, като очакванията са, че през следващите месеци инфлацията ще се повиши, след което през втората половина на годината ще спадне стабилно. Да погледнем и към пазарите тази седмица. Какво се случи там? Турската лира е на рекордно ниско ниво спрямо долара и поевтинява за 24-та поредна седмица. Борса Истанбул се покачва за 6-та седмица и се търгува на исторически връх, като надскочи психологически важното ниво от 9000 пункта.